Здравейте хора! Сега се намираме след някъде около час. Ще пуснем нашето видео. И да, аз в момента съм си в моето студио. Виждате, че е много тъмно, защото лампите ми буквално мигат. Както виждате, да. Не съм много наред, нещо тук не достига. Ето пак мигат. То път светнаха. Е само едната. И силно слабата спря да работи. Хубаво, че поне силната работи. Както виждате, това е моето студио. Hashtag студио. Да, ще пусна едно видео след 1 час. След това ще пусна видео. По-скоро ще пусна видео за един мой таблет стар. Ще коментирайте също така, хора. Лайкнете, сабскрайбнете. Коментирайте какви видеа искате да правим, като Fortnite или някакво друго такова. Коментирайте. Да. Аз ще правя видеята, ще правя нещата. Само вие казвайте какво искате. Общо взето да. Също така кажете в кои дни да качвам видеа. Също така аз съм музикант и уча в музикалното училище. Ако искате да свира някакви песни, примерно, пак пишете долу в коментарите и ми пишете хаштаг свирене, за да ви свира. И ако искате нещо, просто казвайте, пишете, и което има най-много казвания, не го правим. Ако искате поредицата с Драго, Тошко, Владо и аз на Майнкрафт, първото видео, да, пишете. Аз съм винаги тук и винаги каквото кажете, такова правя. Чао от мен и абонирайте се, сабскрайбнете се, коментирайте. Чао от мен и до нови срещи. Надявам се да създаде видеото.